Добре дошли в Full Throttle BG. Майами Гран При 2026 се оказа едно от най-драматичните състезания за сезона. Инциденти, наказания, невероятни обрати и силна борба до последната обиколка. Нека разгледаме всичко, което се случи във Флорида. Да започнем с победителя. Кими Антонели спечели третото си поредно Гран При и стана първият пилот в историята на Формула 1, който е спечелил първите 3 пол позиции в кариерата си. Младият италианец показа истинска класа в решаващия момент. Успя да изпревари Ландо Норис по средата на гонката в перфектен момент точно след пит-стоп фазата и след това контролира надпреварата до финала без грешки. На 19 години Антонели носи тежестта на заместването на Луис Хемилтън в Мерседес, сякаш никога не е имало натиск. Мерседес спечели отново, но за първи път тази година отборът изглеждаше уязвим и реално застрашен от Макларен. Макларен всъщност беше може би най-интересната история от гонката. Ландо Норис поведе 15 обиколки и след гонката каза разочаровано, че отборът е трябвало да спечели за трета поредна година в Майами. Андреа Стела говори многократно за грешки в изпълнението, оптимизацията и адаптацията. Въпреки това Макларен финишира втори и трети с Норис и Оскар Пиастри. Страхотен резултат за уикенда като цяло. Най-обнадеждаващото за феновете на оранжевите е, че отборът има втори пакет от подобрения, готов за следващото Гран Приз в Монтреал. Ако те работят, битката с Мерседес ще стане още по-интересна. Голямата драма на гонката беше финалната обиколка. Шарл Леклерк се завъртя и удари стената в Търн 3, докато се биеше с Пиастри за третото място. Ферарито беше сериозно повредено и не можеше да завива надясно. Въпреки това Леклерк успя по невероятен начин да доведе колата до финала, но по пътя беше принуден да използва множество ран-оф зони, за да заобиколи десните завои. Стюардите не приеха механичната повреда като оправдание и му наложиха наказание от 20 секунди след гонката. Леклерк падна от 6 на 8 място в крайното класиране. За Ферари това е поредният уикенд с горчив привкус, въпреки силното представяне в началото. Макс Ферстапен също имаше турбулентна гонка. В началото се завъртя, за да избегне сблъсък с Леклерк. Впечатляващо се обърна на 360 градуса и продължи сякаш нищо не се е случило. После получи 5 секунди наказание за пресичане на изходната линия на пит лейн. Имаше и разследване за контакт с Джордж Ръсъл в Търн 1 в края на гонката, но стюардите решиха, че е бил нормален инцидент в гонката и не наложиха допълнително наказание. Верстапен финишира пети, далеч от това, което Ред Бул се надяваше след обещаващата квалификация. Джордж Ръсъл имаше труден уикенд, самият той призна, че темпото му е било много слабо и се е наложило да тества различни настройки в последните 20 обиколки. Финишира четвърти, позиция, която до някъде го ласка след като Леклерк получи наказанието. Антонели го изпревари убедително в шампионата и въпросът все повече става не дали Антонели е по-бърз, а с колко. Изненада на гонката беше Франко Колапинто. Аржентинецът с Алпин имаше може би най-уверения си уикенд досега и финишира седми след наказанието на Леклерк, кариерен рекорд за него и важни точки за Алпин. Уилямс също имаше причини за радост. Карлос Сайнс и Алекс Албон донесоха двойна точкова финализация. Сайнс обясни, че отборът накрая е монтирал пакета от подобрения, който е трябвало да дойде още за първото Гран При. Албон пък каза, че е спечелил 6 или 7 позиции само защото е избегнал завъртелия се Ферстапен в началото на гонката. Тъжният завършек на уикенда принадлежи на Айсак Хаджер. Французинът тръгна от последно място заради техническото нарушение с пода на колата от квалификацията. Правеше прогрес напред, но удари стената и отпадна. Лиам Лосън и Пиер Гасли също отпаднаха рано. Контакт между двамата в Търн 17 обърна Алпайнто на Гасли. Лосън обаче не получи наказание, тъй като стюардите установиха, че причината е техническа повреда в скоростната кутия точно преди инцидента. За да обобщим картината след Майами, Мерседес води, но Макларен наближава сериозно. 4 отбора са реални претенденти за победи. Антонели изглежда като истинска суперзвезда и Формула 1 2026 обещава да бъде един от най-интересните сезони от години насам. Абонирайте се за Full Throttle BG, за да не пропуснете нито една новина от пистата. Кажете в коментарите, смятате ли, че Макларен може да спре Мерседес в Монтреал? До скоро!